Това е изпълнението. Така трябва да звучи, така трябва да изглежда. Браво! То не съм очаквала чак такива коментари. Малко и заради това и треперят, много се радвам. Този бяс, който носиш в себе си, той ще се дърпа напред, моето момиче. Отглеждай си го, тази си го, ако искаш, дай му име, не знам, важно, че ти е. В такива моменти, както примерно сега са ми дали Тинк на Арета Франклин, аз не съм си представила, че може да се наложи да пея тая песен, защото Арета Франклин е страшно добра. И не знам как ще я изпея, ама нямам избор. Трябва просто... Това е постоянно пус. Това е песната ритъм. Трябва да откачиш. Буквално да забравиш себе си. Аз се опитвам просто да изглежда, че се справям с лекота, но всъщност наистина психиката ни на всички се тества на макс и хич не е лесно. Тук става дума за това нещо отвътре, което те движи. Бяса, който си го отглеждам. И си му даваш име? Да. Как се казва? Как се казва бяса ми? Гошо! От новата песен... Аз най-много изисквам от себе си, честно казано. Надгражда се постоянно, едно темпо се държи бързо и трябва да я направя някак. Не знам как ще стане. Миналия път можеше да дадеш подобна енергия, обаче не ми я даде. Да. И само аз и ти знам, че три пъти по-хубаво можеше да изпееш тази песен. Мене не ми подейства. Следващия път обаче, ако с тази песен не ми подейства, защото тази песен ме побърква. Мен ме побърква и искам да побърква. Значи задачата ти е да ме побъркаш, когато излезеш на сцена. Постави си задача. Еми да, ама ако не ме побъркаш... Аз съм и Гоша, ще побъркаме, Саня. Йоанна. Let your mind go, let yourself be free. Let's go back, let's go back. Let's go way on the back when I didn't even know you. You couldn't be too much more than them. I am not the hardest, I am no doctor with degrees. It don't take too much heart to see what you do to me. You bad thing. Think about what you try to do to me. Yeah. Let your mind go, let yourself be free. Oh, just try to do to me. Oh yeah, baby. Let your mind go, let yourself be free. People walking around every day playing games and taking score. Trying to make other people lose their minds. I'll be careful, don't lose your baby. Let your mind go, let yourself be free. Oh yeah, baby. Let your mind go, let yourself be free. Oh, you need me and I need you. Without each other, there ain't nothing people can do. Think about me, babe. On the phone now. Think about me. Oh, freedom. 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 Oh, freedom. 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 Hey, think about it. Woo! Think about it. There's nothing you could ask. I could answer you, but I won't.
само детските от Funky Monkeys. Е, на това му викам аз да отвържеш коня. Гласувайте за Юлиана с SMS на номер 17736. Момиче, много харесвам твоя бяс, Гошко. Благодарим ти, че ни го представи тази вечер. Как се почувства на сцената? Ами, още трепея. Не знам. Мале, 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 какви фенове сега да чуем журито? Ако можем да ги чуем. Да. Любо! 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 Когато нещо е добро, няма как човек да се измъкне и да каже, че не е. Юлиана, беше страхотна това енергия, която искам да видя как влизаш в офиса на Virginia Records и постъпваш по същия начин. Раз, праз! Искам да кажа, че си много сърдит. Много си сърдит. Беше страхотна, признавам си. Тук няма място за битка така между мен и Саня, когато става въпрос за талантливи хора като теб. Беше страхотна. Няма да спре! Ами, какво ти кажа? Просто така се прави. Вкара живот в тоя днескашен неделен епизод. Гръмна, скъса ги, поби ги, така се прави. Ево. Отбърза коня! Да чуем сектора! Ако има нещо хубаво, сектора! Ако има нещо хубаво, въобще може да има нещо хубаво в това да няма собствен отбор, то е, че можеш да фаворитизираш някой от другия отбор. Отговорно заявявам, Юлиана, ти си моя фаворит не за финал. За победител. Браво! А ти всъщност на кастингите и даде не. Винаги, за да предизвикаш най-доброто у хората, трябва леко да ги провокираш. Защото ако всичко е цветя и рози, отдавна ще да е увяхнала. Напълно си прав. Благодаря ти. Юлиана! Да! Юлиана, мила моя, движиш се в галоп. Движиш се в галоп с бясна скорост. И не знам на къде си тръгнала, нали? Мисля, че точно там, където Заки казва, имам чувството, че слънцето никога не залязва по твоите земи. Разбираш ли? Такава радост ми даваш на сцената. Според мен знаеш за къде си тръгнала, към офиса на Вирджиния. Юлиана очаква да гласувате за нея на номер 17736. Благодарим ти, поздрави на Гошо. Успех!